От масаж, каква добра идея ми дадахте. Това е да си нямаш работа и понеже почти няма хора, да си лежиш на собственото легло и да те масажира. Най-накрая дойде и моя ред. Как се чувстваш на форума Има любов? С всички останали над 100 изложители. Ами, какво да ви кажа, за втори път съм тук. На първото изложение бях, чудесно беше. Доволна съм, разбира се, след като съм и за втори път тук. Изключително добри контакти, изключително добри. Много интересни хора, за мен това е безценно. Тъй като моите колеги Биляна и Асения и госпожа Тотева вече говорим за следващото събитие, ти би ли се включила? С удоволствие, с най-голямо удоволствие, бихме се подготвили още по-сериозно, за да можем да сме максимално полезни на клиентите и на гостите. Добре. Най-важните неща за Нугабест. Защо хората трябва да имат Нугабест в дома си? Ще ви кажа нещо много основно. Имаме два мозъка – главен мозък и гръбначен мозък. Гръбначният мозък отговаря за всичките органи в нашето тяло. Малките изкривявания на гръбначния стълб водят до дисфункции на различни органи и оттам до заболявания. Така че гръбначният стълб е основата на нашето тяло. Това правим с Нугабест. Постоянно възстановяваме гръбначния стълб, също така възстановяваме и цялото тяло. Не само гръбначния стълб. Правим една детоксикация и това постоянно си го правим в къщи, което е най-важното нещо. И така, ако искате да имате мозъци и да ви е здрав гръбначния стълб, имайте Нугабест във вашия дом. Точно така.